Здравейте, ние сме Иво и Ани. Идваме да се наглеждаме насажденията. Това беше крушата, която посадихме. Има наченки. Ако може да фокусирам върху нея, ще е добре. Да. Има. Това беше да виж. На телефона се вижда. Има живи пъпки. Да, има живи пъпки. Тук също ще ви подкарат. Да. Черешата съм сигурен, че се е фанала. Защото има зелено. Да. Едва ли ще станат за ядене тия череши, защото в Англия природата не е много благоприятна за южни плодове, но се надявам. Единствено тази ябълка ме притеснява. Дали ще подкара? Има нещо като пътка. Тук може би по-късен сорт. По-късно цъфти. Неколко знае да каже. Да. Слагам си ръката мило, защото като си махна ръката, фокусира и там върху тревата. Но не е умен очки. Да се надяваме, че ще оживее. Ето тук има една пъпка, която ми се струва, че има шанс. Има шанс, да. Тая пъпка е... Да, дай трябва да се разтъпука. Другата ябълка съм сигурен и тя, че се е фанала. Да. Тя се е фанала на 100%, защото покарва вече зелени листа. Айде фокусирай се. Ето. Се вижда. Да. Имаме напредък от последния път. Виждат се ябълките. Ябълките не се виждат, виждат се пъпките на ябълката. Да. Та беше зелената, нали? Да. От тази, където ни съмнява, е червената. Червената. Една, две, череша и круша. Каквото стане такова. Господ си знае работата. Толкова. Другия път повече. Чао, лек ден на всички.